Casa tozi e cuzão, e essa puta praia tozi tchau. Grigiste te pade que herói que tu vas, no neles no chume tchaz na grepan, grepan na tam, e tchacam chuveche da bada prv. Не е лесно с човека. Героя не се става точно така. Трябва някой да те почука по газа. Не е лесно. А тебе както те виждам, явно си вътрешен. Някой те почукал. Не е лесно да те чукна в газа. Трябва да имаш много мъжки неща. Не знае какви са, но мисля си аз. И ги имаш човече в този час. Ами тая китара да ти покажа то. Аз какво им... А... Не, не, това е лошо. Аз какво ти мисля, брато? Лягам си сам в палатка сега. Това ти е грешката. Ако беше жена, щех да те дръпна. О, Боже, да! Но все пак не си и жена. Не виждам аз своята десетна брада и мисля си, може би да, но все пак не мога, не мога, разбери. Грешката е, че е супер сиви очи, обаче не става, съжалявам. Ти ако се позваля, то ще е супер. Грешката е супер, тази нощта. Е, бай ти батала, човек. Грешката ще е супер добра, но ще бъде единствена неща. Защото твоята добра никога повече няма да бъде прищена. Светлина, светлина. Всеки ще на оператор. Много ме праче от тебе свети. Помня си аз, унези вълни. Какво правеше? Беха те бързи, беха, нали? Обаче какво да правя, беше обаче красив си, спор няма сега. Спаси ме тогава и може би да дължа ти живота си. Не само живота, не само живота, дължиш ми и девствеността. Защото сега да те нашляпам. Много лошо. Шамара се чуя. Това е така. Какво да правя? Такава вода. И помня си, аз беше дур. Продължай, продължай. Пони, защо ги това са ефекти. Що ги ресейваш, бе? Шамара се мари. Не беше лесно. Разваляш ми мастерписа. Аз мислих, че Шичо Кънчо мога да прави най-добрия клип, ама то... Обаче си спомняш, нали? Беше всичко му свърши, нали? Не мога да забравя, брат, то тази среща ме изуна. Ти ми играеш ръката му. За в час. С твоята допара. Аз се влюби. В този момент. Не си единствен, повярвай ми ти, има много като тебе преди. Дали? Просто да пара и сега и преди. Просто ти пара това така или иначе. Мога да си я... Човекът наш свърши за жалост. Ще трябва отново да... За да рапира, човек, за... Марето, ти си смутаняк и въпреки това, мога да ти се изплякам. О, това е грозно! Романтично това е, признавам си аз. Аз си дърнем. Да повярвам в остамен час. Това е много грозно. Мисля си, обещава го на всеки момче. Какво да правя? Само защото пиче. Това е графиче! Аз почвам да усетявам така хората да намерят. Парти! Дали така? Искаш мъж или момче? Не е лесно! Е бели, е бе.
Той като порасне, само може реши. Не е лесно да бъдеш момче. Момиче. Не е лесно да бъдеш момче. Ето го нашето малко дете. Имаш и дупка, бичето е бе. Какво да се прави? Това е сега. Хайде презервативите вади и Джани? Така. Да разкажем на децата историята. Която завършваме с голямо ура. Е, не. Ура е началото на... О, какво ми влезе в допарата? О, не, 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 това беше ебати големото кура. Само за допарата разказваш ти. А какво стана с нашите мечти? Пътувахме в небесата, когато плавахме в водата. Само до пара и после анално. Човече, поспри се, това е банално. По-живо, раздай го сега. Бъкни си в газа. Бето ми остана нашето момче. Не, не, не. Защото е късно, не е хубаво това, което си мислиш. Изобщо не е хубаво това, твоето брат. Сега изчакваме да му дойде дома. В момента... Сега изчакваме неговата муза. Не се притеснявай. Да поеми. Не се притеснявай. Ти си върха. Дрънкай, дрънкай. Разказвай сега. Ти си в играта. И въпреки това, пет поръчите чукат в допарата. Ела, сам съм. Ела, ме вземи. Със сигурност пет мангала ще те чукат отзад. Малко банален си трябва да кажа. Така е. И после малко гараж ще покажа. Но повярвай ми ти, не дей си бъби. Палатката там е. Ела ме вземи. Изошо, а ти си много лош. Така или е, че няма да се занимавам. Просто пет мангала ще ги закарам да те... Мангалите чуги, от деве дори. Не дей да се повтаряш. Давай, добори. Аз помня как беше пълен с мечти. Аз помня как беше пълен с игри. Ако помниш, това щеш да е грозно, брато. Щеш да е грозно, брато. Но помниш ти как бяхме заедно тогава. Помниш ти как... Та порт се щупи отдавна, айде. Те мечи са са... Довиждане! Довиждане! Ръкопляскане! Аплауз! Ще не пърдиска!